Леле, след изпуснатата голяма риба, Владо се чувства зле, но сега стана още по-зле, закачихме тука. Шураките ли ще влизаш? Там човече трябва да колко вече. Закачихме на една огромна, на някакво огромно дърво всъщност. Нищо не се вижда, ебах телефона. Дано да снима нещо, човек, аз нищо не виждам през екрана. Как ми свалих ти очилата, как да виждаш? А, да бе. Да бе, вярно. Свалих те маски да държа.